Дечица, а вие бяхте ли послушни? Да. А какво сте си пожелали от дядо Коледа? Кой ще ми каже? Гак-гак-пир, рок-барабан. Специално за тебе рок-барабан? Истински. Истински? А ще ги получиш ли? Да. Слушал ли си? Да. Как се казваш? Калян. Кочи от писта. Четири коли. С четири коли? Ти какъв искаш да... Моя приятел Нике има... вече получи. Хочи успеща с четири коли. Значи е бил много послушен, щом? С пет коли, де. Ама бил е много послушен, щом ги е получил предварително? Да. А ти? Да. Всички деца са прекрасни, дори когато пълуват. А даже аз си мисля, че едно дете, ако е истински здравичко дете, то трябва много да играе, много да скача. Е, понякога на възрастните им се струва, че то е палаво, ама това не е така. То го прави, защото е здравичко. Нали е така, деца? Да! А пък иначе те пак се слушат. А какво пожелава дядо Коледа на нашите съграждани? Ами, на нашите съграждани, какво да пожелая? Естествено, късмет, естествено, здраве, повече усмивки, повече празници и малко повече и толерантност. Нали е казано да се държим с другите така, както бихме искали те да се държат с нас. Не е чак толкова сложно.